Сега днеска играем Roblox, но... Да не е Майнкрафт. Да. Играем Roblox, но не Майнкрафт, защото не работи сервер. Да. Сега предполагам, трябва да уча как се играе това. Roblox, но отваряне на врати, но има чудовища. Разбрахте ли? Ясно. Кога отваряме вратите? Ами, след асансьора. Хотела. Аз съм в хотела. Добре дошли в нашия хотел. Ех! Какво звъниш сега? Искам стая. Туалетна харта имате ли? С двойна стая за какво? Важна е причината. За... не мечта. Сълзи. Как беше? Та, за сълзи? Такова. За сълзи, но не мечта. Не сълзи. Абе, двойна стая. Сега за сълзи. Добре. Взимам ключ. А, да. Да, да. Така. Да, напред. Така. Да. Сега просто сме направо. Ама. И като ви кажа, че се криеме, се криеме. Аз се скрих. Да. Как да излязам? Добре, излязам. Значи се крием. И има важно правило. Не влизате в гардероб преди да ви кажа. Защото иначе ще се задушите в гардероба. И отваряте шкафове. Как ще вляза в гардероб? Как да тичам, бе? Не, аз влязох и не се задушах. Не, ако стоиш дълго време в него се задушаш. И чай. Ей, още едно важно правило. Не отиваш напред, преди всички сме отишли напред. Защото Майнкрафтно чудовище. Чакай. Чудовище, бе. Това игра е много лесна, аз съм вече на пета врата, бе. Чакай! Дай след него! Номер 6. Защо бързаш? Чакай! Докъде трябва да отиде, бе? Напред, бе. Аз съм много добър на тази игра, бе. Да. 8. Тя е била много лесна. Чакай. Вау, колко забавна игра. На Майнкрафт, но нямаме врати, но сега имаме. Чакай. Аз не спи да ръда. Вече бия дракона след малко. Някой чука. Някой тропа. Да, това е приятелен. Къде ти е хебана? Не знам. Мале, това е номер 12. Криза! Намери гардероб и се скри! Ще умреме. Фу ти става, бе, номер 13. Криза. Да знам за вас. Идва шефа. Къв шеф, бе? Ей, ключ! Скри се! Ало? Не. Хебана, къде е той? Ти умрял тръж. Вие живи ли сте? Да. Що не ми дадохте ключ, имах чак да отворя вратата, вече да можеш. Здрасти. Не знам. Не може. Виж как маха с кръча. Случва се. Да, се възползвам от тялото му. Гавра с труп. Буквално. А кой ги е свалил тия врати? В хотела. Къде не си намерих двойната стая. Превъртя играта. Сега ще умрам. Просто гледай назад. Чакай. Умри, бе! Гледай се ти назад. Време е за план 2. Така е, опит 2. Отваря. Молив. Моля да му избуда учително, да. Прой. Прой. Сега събираме неща. И ако чуете нещо, ви шепти ми кажете. Питам гласовете, главата ми пречи ли ти? Ми не знам, зависи. Ако си говорят и с мен, няма проблем. Гледай какво пипа, де пипа е? Ай, ти не пипай. Тук има мазе, влизаме ли? Давай, мечка страх, аз на страх, давай. Човек игра, Roblox, какво правя със живота си? Аз съм свежда, няма. Отворихме вратата, няма проблем. Айде нагоре. Абе, защо никой не ми каза, че свеща му ми изгори? Има логика. Какво стана, бе? О, какъв пах ме изяде! Аз скрих под легото. Двойна стая искахте, нали? Намерих ключ! Скелетски ключ намерих! Скелетски! Майнкрафтърски! Майнкрафтърски, да! Спаунера е паднал! О, не! Нещо мига! Шкафче! Застанете до шкафче! И влезте! Аз съм влязал в шкафче! В шкафче? Влез! Шкафче! Май не влезе! Кога да излизам? Нещо май умирам! Добре, излязам. Влезна ли? Излезте, ако сте... Жив ли си? Жив ли си? Добре. Абе, нямаме ли фенер нещо? Имам скелетски ключ. Аз се имам всъщност. Давайте. Майнкрафтно пъзъл. Това знам къде е. И това знам. Това е тук, това е тук, да. Оп. И това е там. Това... Да, добре. Добри сме на пъзлите. Еми да. Мерите се за мене. Ако чуете, просто гледайте екрана си. Ей, то се свеща. Синове. Казах ти! Чуете, пст! Огледайте екрана си! Какъв пъс, бе? Ако излезе, паях ще изтрия тази игра. Просто ако чуеш, пст, си огледай екрана. Аз се скрих. Тук има шкафче. Не. Чакайте, бе! Отивате ли? Не, не! Ама на къде сме? Чувате ли, пст? Не се крий! Трябва да продължим напреде. Къде напреде? Напреде! Ето насаме напреде! Пст!
Чухте ли пс? Ела те бе! Назаде! Обратното къде назад! Назаде? Същото назад, ама там! Да! На колко живот сте? Няма да дали? Знам. На тебе те изкочи пс, нали? Да. О, не. Това ще бъде трудно. Съм много добър, съм фул. От сега виждам заглавието. Трима идиота играят Roblox. Как ме нарече? Трима умни гения. Не става по-добре, не става по-добре. А, 23, е, тук съм. Оха, някой да влезе, я ти влез пори. Лаво или дясно? Не, не. А! Какво? Какво има там? А, добре. До сега съм стигнал най-далече до 60, така че днес. А, не, стана тъмно, стана тъмно. Застанете до гардероб, застанете до гардероб. Избери си най-накрая гардероба, то си ме. Влизам ли? Да, да. Близам. Аз влязах. Вижте, трябва да чуете звук. Като лампите премигнат, означава, че той ще дойде. И влизате, когато започнете да чуете звук от това, че дойде. А кога излизам? Сега. Ай, насам. Ба ти как знаеш къде ходиш, бе? Просто ходи напред. Приятели? Той се върти в кръг. Приятели? Сега ще го видиш как минава до вратата. Изчакай. Ай, да не се върна на зода, бе. Приятели? Ема да сам. Той отиде на първата врата. Ама чакай. Ама имаш и лампа. Але? Да. Нямам думи. Да малко не го видях. Добре. Нямаме ключ за тук. А, аз им. А, запалка. А, им. А, ако чуете, си огледайте екрана. А, пускам светлина. Къде? Ти си пс, бе! Огледай си екрана, ако чуеш пс. Аз съм пусли, пусли, няма да изляза от тук повече. Търсете ключ. Още една заплака има тука. Ако искаш ще вземи. Аре, трябва ли ни ключ изобщо? Не бе, не ни трябва ключ. Дали? Нещо ме удари, умрях, помощ. Къде съм? Помощ. Не си умрял, нали? Много кърпи за това. А, намери ключа, отидете към изхода. Чакай, чук, някой говори. Към изхода. Абе, цец. Елата. Ако чуете, си огледайте екрана. Ама как да го спра да не ме изяде? Ами трябва да погледнеш към него. Я ти влез. Влез ти, да. Аз съм на едно. Добре, окей, чай. Гледайте, просто елата след мен. Така, не поглеждайте, няма да те видят. Ето. Нещо тропа. Чакай, това е от боса. А, така де. Няма нищо. Оп, добре. 33, влизаме. Идвате след мен. Осто тук няма да изляза от тази става повече. Добре. Елате леко напред. Добре, сега. Като отидем още няколко крачки напред, правите това, което ви кажа. Къде? Не ми кажи по-рано. Така, сега просто бягайте напред. Ама какво значи напред? Ами напред. Напред, през вратата. През вратата. Минете отдолу. Просто давайте бързо. Така, давам бързо. Сега ще ви кажа от коя страна е вратата. Аз се намерих. Надясно. Наляво тръгнах, по-рано трябваше да кажеш. Споко, просто продължай. И другата е вдясно, и другата е вдясно. Умрях! Не, шегуват се. И двамата ли умрахте? Ами аз да. Хева не? Мен ми лагна. Значи нямаше да умра. Да. Представяш ли си къв загубаняк, трябва да си седнеш да си правиш Roblox героич. Нещо искаш да ми кажеш или? А, не бе. Просто си ми размишлявам на глас. А, добре. Май ти каза нещо тъс. Май, верно. Иска биф. Гладене, да. Слушайте за пъс. Гледам горе-долу, ляво-дясно, горе-долу, ляво-дясно. Ай, откъм е запалка. Елата, аз намерих. Да, земя. Ако вземи запалка. Аз имам. Те цела. Къде е? Не знам къде да дойда. Къде е? Не, върни се. Къде е запалката? Не, върни се. Аз се върна. Някой чука. Цецо, тука. В ало? Светлата врата ли? Мерси. Ей, ми взех тя. Как я ползвам, бе? А той ми взех. Крадец. Добре. Сега отиваме и си бръщам. Доста добре, да. За малко. Помислих дали да огледам. Е, тук вече може да стане слабошо. Ако го кажеш. Задален чу. Добре. Това го чух. Да, аз го видях. Там не влезете. Ама аз ако вляза... По-добре не влезе. Вижте врата 15.
за сърце в гардероб. Не, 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 напред, не, напред. Влез, влез, влез в гардероб. Запалка. Влез в гардероб. Уа, накосам. Това го видях. Това го видях, колко близко мина. Добре. Здрасти. Давайте. Запалка. Не, след едно играем инсомния. Амнезия, какво беше? Същия. Не помниш. А, пъст. Добре. Някой умре. Не, не, аз го видях. Тази палка сигурно не е хубаво да я ползвам, като е светла. Има логика, да, по принцип. А? Ой! Пуста, да, бе. За метресение, споко. Това е... Абе, на къде сме сега? Коя беше последната врата? 20 или 21? Не помня, тук е. Да! Добре. Окей. Окей. Явно съм. Какъв имах там гледка? Трима гени играят Roblox. Това е заглавието. Не, бяхме гени. И това става. Аз имам 33 стинки, нещо случайно няма. Или там каквото да. Еми, идеално. Това ми подсказва нещо. Кой ти подсказва? Че днеска не мога да пия за жалост. А сутра ще ходя на дискотека без да пия. Верно ще тествам като осето. Това е като да кажеш, че с ръката си. Там поне нещо усещаш. Чакай, отиваш назад, отиваш назад. Там усещаш музик. Цецо. Къде бе? Пърди се бе. Аз го тествах дали внимат. Да. Замечтахме се нещо. Излизаме от 3-3. Да. Да, верно. Ти ми го каза преди да излезе дори. О, пълна случка. Така, време. Следващия. Е, така те гледате 2-3-3. Сега, просто... Тичате напред, нали знаете? Да. Просто напред. И трябва да гледате коя врата свети. Отидете във вратата, която свети. Просто плуе. Няма ли чекпоинтове тука? Просто плуе. Няма чекпоинти. А? Добре. Дай му. Долу. Така. Пак долу. А, вратата е отляво. Следващата врата е напред. Let's go. А, следващата врата е отляво пак. Добре, сега гледайте да не ви удари ръка или огън. Минате първо отляво, след това най-отдясно и след това пак най-отляво. Минахте ли? Мене ме удари огън, веднъж, ама няма проблем. Ха, ето ви. Аз май минах. Окей, okay, да. Окей, okay, живи сме. Oh, живи сме. Добре. Така. Даже беше лесно. Да, да, да напишем една книга тук, освен. Напиши книга. Защо го каза по този начин? Ще си бил бидето на Никича. Как? 41. Да, аз стана тъмно. Внимайте, внимайте. Аз точно да виждам някой да светли. Внимайте. А, чай, аз вървам фенер. Ето, напред, напред. 46. О, Валентина, наближаваме Руси. Смъртта. Наближаваме лошото място. О, какво? То сега всичко добро ли беше? Да бе, това просто бяха клиентите. Почти сме до двойната стая. Оп, а, ето. Сега не продължай напред и ще чакай малко. Сега трябва да се приготвим. Разбирате ли? И психически, и физически. Сега, просто винаги бъдете клекнали и не издавайте шум. Много. Той не вижда. Той не вижда. Судур? Така, кликнете. Така. Аз минавам от дясно, вие минете от ляво и гледайте да се пазите от него. Аз ще мина от дясно, ако чуете... Искаш да ни пребеш. Има, има музички, които чувате по рафтовете. Отивайте към тях. Има книги там. Само внимай. Ето как се радва на 7. Колко е радва на 7? Аз вземам книжки. Добре. Просто търсете звуци. Седно в главата ви чувате звуци. Същото така. Как да търся звуци, бе? Ето, ето, ето. Точно така. А, идва, идва, идва. Внимай. Само тримата трябва сме на отделни места, за да сме най-сейф. Къде сте вие? Сейф ли сте? Добре, имаме 4 неща за сега. Добре. Трябва да вземем още. Така. О, Цецо, идва към тебе! Не, не се качвайте нагоре, още, не се качвайте нагоре. Ами аз вече за тебе, Цецо! А, внимай, има гардероб, ако дойде при тебе. Добре, добре, аз джук мастера. Ако дойде към вас, се крийте в гардероб. Тук има сега едно лище, вземи го. Аз го взех. Така. Намерих още една книга. И не дръжте лището, ако сте го взели. Добре, видя го. Само внимай изкачването нагоре, защото там много лесно умираш. Горе се умира много лесно, идва към тебе! Зад мен ли? Качва се нагоре. Какво стана? А? О, ще гледай гърдероб. Мене. А, да, да, прави нещата, които ти излизат на екрана. Добре. Ти ми сърцето. Абе, колко книги трябва на мен? Лещото. А, имаме ли квадрат? Имаме квадрат. Добре, чай, че. Той е към мен. Пасих се, май. То се при мен. Само където като слиза надолу. Слиза, май. Маме всичко. Триъгълник. Слиза, слиза. Окей, okay, добре. Триъгълник, квадрат, хикс имаме ли? Имаме. Триъгълник, квадрат, хикс. Имаме ли това чудо? Нямаме петоъгълник. А не, имаме го! Имаме кола, имаме кола! Добре, сега трябва да се качим нагоре. Има ли някой горе? Той като слезе долу, ще се качим нагоре, ама един по един. И отваряме вратата и се измъкваме. Само трябва да пише кола. 4, 7, 7, 8, 0, отворих вратата, отворих вратата. Елате при вратата просто. Чухте ли? Влезте във вратата, дай, влизи.
Не, умра ли? Умра ли? Тецо? Кеване? Аз умрях отдавна, бе, не разбрахте ли? А, така ли? Добре, ние двамата сме. Кога умря, бе? Е, като казах... А, тук има хил, трябва ли ти? Тук има хил. Като казах... Разбирам. Добре. Кой това? Здравейте. Гоблина. Пари имаш ли? Е, веднага да ме изсоца. Имаш ли пари? Имам. Колко имаш? 125. Е, те не стигат за нищо. Е, ще му дам 10 лет тук на човека се почерпи. За нищо не стигат. Ти го типа. Да, към 10. Е, тоя кръст е много хубав по принцип. Че от някъде му ли да вземем някой лев? Добре, ако вземем някой лев ще се върнем. Аре, бата, дай го на намаление, бе. 115 дам. Ако вземем някой лев ще се върнем, споко. А! Пст, пст. Виже, коста, маник. Тука пст. А! Коя врата беше това? Чай. 51 и 2. Добре, следващата ще е 53, да знаеш. Какво стана? Дали? Нещо добре, май. Аз ти... А, не, пе, добре. Дали? А, добре. Е, виж го, добрата страна, жив си. Да. Е, да. Идем 190 лева. Казах мол пари. Ти колко имаш? 190. Трат ни 60 лева на двамата. А, тук има свеща, ако искаш. Аре, ще я взема. Мерси. Ако искаш има свеща, ще я взема. От мен да мине. Добре, дай направи. Виеш ли ми фенера между другото? Пустот тук, бе. Някой се изсрал на пламени. Някой се задай, да. Това звучеше като... Не, не обратно. Звучеше като кот, където плюе топка косма. Сигурен ли си, че не си падна по глава наскоро? Кът малък. Обяснява доста, да. За съни до гардероб? Тук има само един. За съни до него. А, ела тук. За съни до гардероб. Ела ти, бе. Дай, влизи. Добре. Ай. Ай. Пс, пс. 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 Ай, трани ключ. Ей, сега ще го отстресна. Бо! Ти ме жълто по малко върна случи, какво е това? Абе, къде е цял това чудо? Ако чуеш пс, нали знаеш какво правиш? Крещиш повече. Галям повече, да. Като чуеш пс, пс. Изгадаш. Ей! Какво става? Пс ли чу? Пс кама тука. Защо се стрескам от Roblox Story? А? Какво става тука? Намерихме църква. А, за тук щеш да ни трябва скелетския ключ. Имаш ли 250 лева? Не. Не? Бас, човека. Ти нищо не искаш. Да, не, чай, не продължи напред. А, ще умрам! Влез гърлоп! Влез гърлоп! Влез гърлоп! Не ми... Нямаше около мен. Да. Как умряхме толкова сбързо? Ти умря толкова сбързо. Аз? А той продължава да? Аз оцелях. Ай, ми давай. А, какво е това? Ти умрял тръж. Аре, искам 250 лева. Еми, отиди ми в тялото. Да. Имаш ли пари, бе? Нещо заем, няма ли? Кова беше следващата врата? За 300 си живееш. Да, в робъкса са... Лаво или дясно? Средно. Добре, дясно. Може средно? Съм дясно, дясно е. Окей. 69! Какво са тук, бе? Айде, Dragon Ball. Ти си нашата надежда. А, пари, намерих пари. Ма те вече не върши трота. Не ми се върши чак до 20-те назад. Давай, аз ще пробвам ти. Жив е там на Балкана. О, не. Жив пъшка. О, не, какво става тука? Срана мъжка. Какво става тука? Другана, мачка той банана. Взимай за котки. За котки, а? Котка! Пс, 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 пс. Котка! Котка! Е, тук сега срещна създателя. Дали? Е, създател, ломи едно в едно! Къде? Ей ти, пс. Да. Его. О, не, его пак същия, пак същия, за втори път. Дали по същия начин? Дали си мина по същия начин? Не съм стигал до тук. Ха. Айде. Опа. Чай, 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 споко, споко. Лесно ми е, лесно ми е. Ха, надясно. Айде, Гоку. Бягай, твоята семка, бягай. Добре, защо това е толкова дълго? Каза тя. Надясно. Внимавай с ръчичките. Оп, няма проблеми. Ръчичките не пикат. Виждам го, идва зад него, идва. Споко! Идва зад тебе! Не е близко. Няма го. Лесно ми е. Браво, добре. Много престигнах, бе. 82. Ама, аз скоро ще умра. Позитивен човек обаче. Значи, виж, трябваш тук двама нубове да влязат.
за да стигнеш толкова напред. Нали? Просто ми трябваше примамка, как не се сетих. Значи това винаги е добра тактика, вземаш дебелички хора, за да стават назад като бяга. Нещо да не казва против Хелена и себе си. Ама то е, аз съм умрял, така че да. Сега не казвам кой умря първи. Но все пак. Аз се жертвах за отбора. Да, да, той точно и аз. Обаче виж толкова е нацепен, че чака ръцете му с далеч от тялото. Да, иска да стръгва. А, какво стана, бе? Аз съм сънцей четвъртата. Дето е много лесна, вие как не сте превъртяли? Да, много лесна, да. Що това мига, бе? Айде. Кво стана, бе? Умря. Какво е това, бе? Вие чукате ли звука? Какво е това зеленя, бе? Това беше нещо зелено. Какъв е това надпис? Айде. Май съм на игра. Не. Продължава някакси. Как работи това, бе? Абе, бягай просто и това е. Абе, коя беше станата? О, не. О, не. А, не беше 88. И 88 е. Не беше фашо. На храчка от смъртта съм. Добре. Мечка е страх. Аз про страх, давай. Да, нямам и батери. А, умре. Че, жив съм. Лапиони. Кво? Пъс, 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 пъс! Как се оглежда? Пъс, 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 пъс! Пис, пис, пис! Пъс, пъс, пъс! Какво напора? Давай, Гоку, давай! На финала си, Гоку! А, какво става тука? Каква е тази църква? А? А, пъс! Добре. Каква е тази църква, бе? Превъртях ли играта, аз ти казах. Превъртях ли я? Ми да, така пише. Аз ли съм най-добрия? Омага, превъртя Роблокс, омага, омага. Аз ли съм най-добрия? Сега просто ти имам напред, нали? Коя става е там? Не бе, защо ще е светото? 92. Ти лут ли си? Ти лут ли си? Посла тук. А, каква е тази смя? Ти умря. Нямам думи! Каквото убива е? Ти просто се легна. Е, бати, безславната смърт. Не. Вау, ние поне в битка умряхме. Той просто легна. Да. Абе, я се разкарайте. Хора, абонирайте се, лайкайте. Тая игра не струва. Ако искате още една част...